следващите две седмици ще сме в Филипините. Ще покоряваме планини, ще се катерим по ризови тераси, ще се гмуркаме в океани и ще плуваме с костенурки. Ще съзърцаваме залези и други природни красоти. И хайде пак на голямата бяла птица. Цел прихваната. Филипините. Манила ни посрещна с висок коледен дух, който се подгрява още от 1 септември. И от тогава всички пеят коледни песни и носят коледни шапки. Трайсикали, за които ще стане дума по-късно. Джипнита, които, както се вижда, са стари американски возила, преобразени до неузнаваемост от местните хитряги, с цел превоз на природонаселението. Светът е шарен, както само в Азия може да бъде. Оказа се, че именно в този ден се провежда най-колоритният, най-очакваният, най-пишният и не на последно място най-ежегодният парад на статуи на Дева Мария. Празник голям, веселие всенародно, радост неописуема. До сущ, като на манифестация за 24 май. Като уважаващи себе си велосипедисти, велосипедисти, не пропуснахме да се втурнем през глава на тур в Стария град, само че този път на Bumble Bikes. Да, правилно сте чули. Всички велосипеди са изработени от бамбук и са един от друг по-уникални. Още същата вечер се метнахме на нощния автобус към планината Кордилери и след 9 часа охлаждане и тракане на зъби от студ, вследствие на чудовищно използване на климатик от превозвача, достигнахме до малкото градче Банауе. Регистрирахме се поименно в книгата за оцелели и след кратки преговори се здобихме с планински водач. Девойче на 24 години, което щеше да ни бъде ти баща, ти майка през следващите 3 дни. Стигнахме в Банаue след 9 часа в автобус. Сега се уреждаме на трекинга, за да направим до 2 нощи. Събираме багаж. Превозно средство, нарича се трайсикъл. Това е мотор, на който има прикрепен кош. From here to the first village, yes, is 4 to 5 hours. 4 to 5, ah, okay.
the first village here. Започнахме нашия трекинг. Това е Бриджит, която ще бъде нашия гид за следващите 3 дни. Две нощувки ще прекараме в селца, някъде тук из планината, както е видно. Оризови тераси, водопади и красоти всякакви. Смях лакарди. Походът започна на момента. Първи ден, 21 км, които ни предложиха всякакви красоти и без дъх оставащи гледки. Вървяхме много, вървяхме по пътеки, вървяхме по тънки и толкова високи каменни стени. Оризовите тераси, заради които бихме толкова път, са строени преди 2000 години и продължават да се експлоатират и досега. Навсякъде са. Независимо от стръмното, всички хълмове са изрядно насечени и образуваните тераси са грижливо подпрени с камъни, като така образуват идеалното място за отглеждане на ориз. Вървяхме по опасни, току-що свлачили се свлачища, цъкахме и се маяхме и 8 часа по-късно достигнахме до първия ни планински подслон в едно малко село. Там ни бяха подготвили най-милата вечер, която можеше да ни се случи. Всички деца от селото ни изнесоха концерт с песни на всякакви езици. Изиграха ни местния туземски танц и ни заразиха с ентусиазма си. This means everyone is invited to join the dance. It means they are enjoying the dance. It means freedom. Freedom. Like the flying eagle. This means if you have difficulties in life, you have to move on it. Don't stick on it. И както се оказа, Филипино са най-музикалният народ на света. Нещо, в което се убеждавахме със всеки изминат ден. На другата сутрин оставихме и нашата следа там. Lay me down to rest a while. I'm feeling cold.
Вторият ден беше още по-труден. То не бяха изкачвания. То не бяха слизания по разкалени пътеки. Като сопата в ръката се превърна в трайна трета опорна точка, до сущ като трикраки стълчета. Но разбрахме, че всички тези усилия се струваха, щом видяхме батат и оризовите му тераси. Ето тук е нашата гестхаус в Батат. All you have is time, walking down this line, no twisted preservatives of life. You have what you have, what you have is for you, and the future of your child. Look, there's a full moon, I'm looking at you. И понеже хич не бяхме ходили в този ден, решихме и водопад да посетим. Започнахме да слизаме към водопада. Предстоят ни 1200 стъпала. Надолу не е лесно, не знам нагоре как ще бъде. Ето там са стъпалата. Стъпала по-късно, стигнахме водопада. 50 метра висок. 100 метра широк. А черешката на тортата беше, когато водачката ни, по-известна като ти баща, ти майка, ни покани в родния си дом, където за да хапнем шепа ориз, трябваше да си го произведем сами. За пореден път се преклонихме пред хората, които отглеждат тази благинка за всички нас, консуматорите. On the second floor is where we cook, eat and sleep. And on the third floor is the rice granary where we keep the rice. На сутринта се събурихме с такава изумителна гледка. И с такава нечовешка мускулна треска. Ужасно ме болят краката, ужасно. Просто никога не съм болял така. Thank you, Darlina. Спасибо большое. С нашата вярна приятелка, сопата, потеглихме на последния преход. Тръгваме на третия последен ден от нашия трекинг. This one. I will take this one. Not so okay. Use your stick as your brake. Oh. And I've seen people holding on to something. Smiling. Пак гледки, терасирани хълмове, свлачища и дърве, каменни стъпала. Много съм изморен. Искам да обясня на какво прилича прическата ми. Ако сте гледали онзи филм Гости от миналото с Жан Рено, и спомняте ли се онзи ордененосеца му, който беше селянина? Ей така, абсолютно същата ми е прическата в момента след 3 дни трак. А пък Даниел е в ролята на благородника на жанра. Но може да ме наричаш селянина и да ми хвърляш кокали в пръста. Приключихме тридневния трек.
да, около Банаве. И сега се метнахме на едно ванче, за да пристигнем след 3 часа в Сагада, където продължаваме с приключения. Приключение в Сагада ли казах? Пожелахме си и ни се случи. Като един фокусник, тук имаме един плик и вадим от плика какво? Опи, рентгенова снимка и на кого? О, Дарина Стоянова. И как така стигнахме до тук? Разхождаме се вчера с града. И в един момент Дарина забелязва кокошки в един курник, защото никога през живота си не е виждала кокошки. Пресича улицата да отиде да види кокошки в курника. И в един момент пропаднах. Не знам колко беше, 1 метър или 2 метра в някаква канавка, която беше до пътя, защото тъмно като в рок тук улиците въобще не са осветени. И с падането и си ударих, паднах на някакъв камък, който вярвам беше обол. И си ударих много лошо таза. Довлякохме се с тристазора тук до емърдженсито. Направиха рентгенова снимка, защото откровенно имахме притеснение, че може да съм се изпукала таз. Цяла нощ бяхме в напрежение и болки, естествено, защото пък нямаше радиологът, с който да разчете снимката, който работил в някакъв друг град и сутринта му свършва смяната и въобще не беше ясно дали днес сутринта ще разчете. Но за щастие направиха каквото е нужно тук докторите, т.е. доктора радиологиста дойде, за да разчете снимката. И това е резултата. Огромен късмет, имайки предвид от каква височина падна, какво имаше там отдолу и какво е имало, въобще не знам, но сега ще отидем да видим. Тук имам само няколко дръскотини, но въобще не ги споменавам тях на фона на цялата друга ситуация, никак на това, което можеше да стане. Еми, юнак без рани, но нож. При така зададените приключенски параметри и техните последици, ни очакваше дълъг път до следващата ни спирка. Началото на този преход преминахме с едно раздрънкано автобусче по най-високия, най-живописния и най-опасния планински път в Филипинско, който достига до 2300 метра над морска височина. 150 км за 8 часа. Отличниците по математика да смятат. В контраст на това, вторите 8 часа ни предложиха най-луксозното ни автобусно преживяване за всички времена. Бизнес класата в самолета ряпа да яде. След 28 часа пътуване, в което сменихме 3 автобуса, 2 таксита, 1 джип и самолет, най-накрая пристигнахме на това прекрасно местенце, което се нарича остров Таблас. И от коя планета сте, извинете? Tinky Winky, Winky.